Богом скъпичко букварче, Богом миличко другарче, весело ми е макар, че трябва да се разделим. И макар и да минавам в клас по-горен, по-висок, никога не ще забравя твоя първи урок. Снежен трепет те разтварям, моя новичка читанке. Искрено ти обещавам, че от днес нататък вече ще сме неразделни двете. Аз съм точка. Къде ме пишете? Пишем те в сграда на всяко съобщително изречение. Абе, помните ли ме? Кога ме пишете? Пишем въпросителен. Пишем те в края на всяко въпросително изречение. Аз кой съм и защо съм? Ти си въпросителен. Пишем те в края на всяко изречение, което изразяваме чувства. И моята роля не е малка. Видиш ли? Видиш ли в текст? Видиш ли в текст? Видиш ли в текста запетайка? Ти поспри и гласа си повиши. А зърнеш ли ти ред началото на изречението, гласа си промени, чужди думички ще четеш ти. А при мене двете точки писали една по друга, пак гласа си промени, следва думичките чужди. Уважавайте ни и ни спазвайте, за да четете гладко и изразително. Ученици, обаче аз виждам, че освен букваря и читанката и математиката е тук. Кои са нейните деца? Да ги видя. Вижте, аз съм единица и съм тънка като птица. А пък аз съм цифра 2, горе кръгла като чашка, долу къдрева опашка. Моите две добри сестрички, лява дясна, две ръчички и послушни и добрички. Гледайте, деца добри, как се пише цифра 3. Завъртулка правим горе, а под нея крива кука. 3 цвята има светофара. Червено ти поспри, при жълто ти се приготви, зелено ли е премини. Щъркел шарен дългокрак, пак подвил е тънък крак. В тази поза мълчалива, сякаш е четворка жива. Аз съм цифричката 5 и красива съм наглед. Вижте моята ръчица, работливата ресница. Имам 5 послушни пръсти до един сътечен връст. Мене всички ме обичат и шестица ме наричат. Радват ми се много всички ученици и ученички. Мен в зарчето ме няма. Беси. Черни мачици мили, 600 мисъл не свали. Изпълнени 600 кръчета, нахранили 600 кръчета. Всеки ученик и ученичка тайно си мечтае за шестичка. Че шестицата крещи направо, браво на детето, браво! Всеки ученик и ученичка тайно си мечтае за шестичка. Че шестицата крещи направо, браво на детето, браво! Шестица значи
съм по-голям с единица от шестица, аз съм седмицата. Две такива поленца имам аз в ръце деца. Лекичко ще ги кръстосам и ще стана цифра 8. Аз извитата девятка съм същинска акробатка. На главата, щом застана, цифра 6 от мене стана. Аз на буква О приличам, кръгла нула се наричам, но сама не значим нищо. Какво става, много мила, сякаш ще получи сила и от малка единица станах цяла десетица. Казахме да отваря, казахме да читанката, и децата на математиката, и препинателните знаци. Хайде сега и за английския да стане дума. Добре, ще сте приготвили, нали? Едно малко поздравление. Хайде сега за английския. Давай се пак,